Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Minecraft Build Battle и да видим сега каква ще бъде днешната тема. Така, имаме Fridge, имаме Astronaut, имаме Pixel Art, Brain и Draw. Нека направим Fridge, моля ви се. Искам да направя един... Не, защо Astronaut, защо? Не искам да правя Astronaut. Добре, ще се наложи да правя Astronaut. Темит! Ха? Защо? Никога не е моята тема да питам аз. Сега, как ще го направим този човек, аз не знам. Ами, ще използвам кварц. Сега трябва да направим крачката, които ще бъдат ето такива. Само, че трябва да бъдат буци. Ето така. Това ще бъде едното ходило на нашата астронавт. Леле, мале, ще го направя някакъв мега откачен. Ама, има и такива моменти. Той ще е някакъв стикмен. О, леле, мале. Всъщност... Не е. Сетих се за нещо яко. А реално те са подбухнали такива. И мога да го направя на пластове, обаче аз не знам дали ще ми стигне време да го направя на пластове. Ето така. Времето ми е адски малко. За 5 минути май няма да успея. Опа. Ето така. Сега нагоре тялото. Я да видим. Може пък и да успея. Ай, толкова ще бъде. Проблемът е, че е чисто бяло и не прилича на нищо. Това е отвратително. Ето така. Това ще му бъде главата. Ето така. Бум. Тук го запълвам, ето така. Проблем е, че мога да го оставим без ръце. Проблеми ще бъде, ако го оставим без ръце, а? Проблеми ще бъде. Скафандъра. Чакайте са. Мале! Какво направих аз, биде? Оле-ле. Това е изчадение на природата. 2 минути ремейнинг. Трябва му сложа кожа. Бързо! Трябва му сложа кожа. Това трябва го вдигна. Трябва му сложа малки очички. Бързо. Трябва да му сложа едни малки очички. Защо не виждам? Нека бъдат белички. Ето така. Тук ще му сложа една червена устичка. Ето така. И... Тук ще му сложа едни вежди, които ще бъдат малко по-тъмни и времето направо излетя. Ох, фак. Времето тотално излетя и не знам дали ще успея да направя ръце. Успях да му направя тия части, обаче за ръцете. Мога да направя ни пръчки тука. Е така, ни пръчки. Колкото да стърчи нещо. Тук да сложа някакво знаме. Ох, нямам време. Трябва бързо да помисля. Къде отидоха тия цветове? Темит! Къде отидоха? Ето ги. Ще сложа синьо и червено.
така. И хора, това е нашият астронавт. Често казано, сигурно ще бъде... Не, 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 кръчето, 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 да го запълним. Ами, за толкова време, какво да направя? Това пич спечели. Колко просто го е направил. Тук имаме робот. Абе, само аз си тръгнах да правя някакви огромни неща. Не винаги огромното печели. Оу май гаш! Всички са невероятни. Тук ще бъде много трудно да се избере победител. Illuminati confirmed. Що за чудо е това? Няма да го съм, това не е страна. Това е извънземно. Циклоп. Алеле мале. Очаквах човешко лице. Няма да го съм. Тук нещо му стърчи. Това нещо трябва да стърчи отпред, не отзад. Оооо. Този човек го е направил супер яко. Всички дават good. Тук имаме Pixel Art! Уху! Кога ще видим и моето чучело? Абе, всички ли използват червено и синьо, бе? Вау! Тук малко от Египет. Яка идея. Само да е ти липса астронавт. Няма вълт за това. Олиле! На този човек също не му е стигнал време за ръце. Аз обаче сложих пръчки! Ето ги моите пръчки. Я да видим колко ще получа за моят откачен астронавт. Good, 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 good на всичко. Това малко ми прилича на овца, не знам защо. Ще дам окей заради това. И... О май гаш, аз съм трети! Холи фак! Това чудо спечели то с много. Въпреки, че не изглеждаше най-впечатляващото. Но пък аз съм доволен, защото съм трети. Та хора, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да харесате, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, разберете линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И боричи гляхте. Бай-бай!